Тръгвам. Ja. Ето ти електрод. Ще можеш ли да го сложиш? Там дали ще мога да сложа. Тя. Трябва да го отворя. Мога бе. Тресе. Маска как да я държа? Мога бе. Айде, дълго заварихме. Става човек. Как да го заваря? Как да го сложа? Майка ти да иба! Шлемата ти да иба! Това е няма. Не мога. Ох! Как да сложи електрослужител на бомба? Не мога да го сложа. Сега Филипе, къде са да тайба? Къде са да тайба? Седне, да слагаш протектор. И как да го сложа, Не мога да го сложа. И бахта майката. Не, то ние сме мокри заради той. Удря тока. Как ти да го направиш? Дай електрод. Чакай,